Здравко Лазаров се роден на 20 февруари 1976 година, играй като полузащитник и нападател за Локомотив Септември, Антра, ЦСКА, Миньор, Левски, Славия, Коджаеви, Спорт Турция, Газиантеп Спор, Дирджия Спор. През пролета на 2008 година играе в Шимик Русия, където по-късно разбрава договор си с тима. Лазаров е висок 1,79-77 кг. В А футболна група има 142 мача и 40 гола. В Б група има 51 мача и 23 гола. Мъжите на купата на Турция през 2002 с Коджаеви Спор. За националния отбор към 1 януари 2008 има 23 мача и 3 гола. Участник е в Европейското първенство в Португалия. И така, господин Томас, заповядайте. Само едно пожелание, затова съм тук. Здраво, голямо е доверието на ръководството към тебе. Очакваме с твоето включване в нашия любим отбор. Те сега не само да звърна на шампионска титла, но нещо повече. Да увеличи своята нападателна мощ, една от целите на нашия клуб. Честито, бъдем жив и здрав. Така, колеги, имате възможност на своите въпроси към Здравко Лазаров и към присъщите тук на пресконференцията господин Томов и господин Якимов. Правица Караджова вече е един на ръка. Заповядайте, госпожо Сърбова. Не, ще съобща решението на тренерския съвет вчера, за което съм информиран и което добих вчера вечерта. В момента се водя вас от около 1-2 стилни преговори с португалския асоциатор на Коща. Решението на тренерски съвет е положително. С това приключваме селекцията. Имаме два открити въпроса, за които сега не искам да ме питате, защото нямам отговор. Един е Куртиси, един е Морс. И двата не са решени до този час. Но завършваме всичко за този сезон. Португалският състезател се представя очевидно добре. Тренерското ръководство вчера ми даде положително становище единодушно. В момента се обсъждат личните му условия. Въпроси към Здравко Лазаров, за Иван Ченчев. Нека Здравко каже някакво думи. Радвам се, че съм в ЦСКА. Имах последните така един два месеца по време с ученик и като ми се обадиха от ЦСКА и държаха пак да бъде тук. Наистина така ми изглежда и съм чувствен, разтрован с ученик и се радвам, че да бъде от ЦСКА. Благодаря на ръководството, че ми така, има доверие и дай Боже да го не го ползвам. Може ли да се предполага, че този трик и с някаква негативна реакция от тези условия? Аз не се притеснявам от условия, дали ще игра, че при цени от тях готов съм. Нямам никакви проблеми с условия. Там, така ми минаха хубави години там с условия, но сега съм ЦСКА, защитавам на ЦСКА и каквото мога ще да от себе си заповядат. Три въпроса. Раучев, канал 3, Филип Петрунов. Здравко, имаше ли други предложения преди да приемеш това на ЦСКА и имаше ли възможност да избереш какъв път, преди да се възвръщаваш? Само да допълня за Слава и за Ботев ще заговоря, за това ще ти се. Като възможност добра, наистина се обадих и така имаше още на две предложения, но аз вече нали, бях разбрал с ЦСКА, че има сигурно предложение за това разстрона да добре си. Ако няма сигурно нещо, аз ще разстрона да добре си, че ми ще е да стана там. И после се обадих да наистина има две-три предложения, но аз държа на дума си, бяхме се разбрали. Аз пак казах, бяхме се разбрали вече и аз си държа на думата и пак казвам благодаря на ръководството, че така ми повярвах, имат доверие в мен и разчитат на мен. Колеги, както се казва, всичко това вече е история. Господин Здравко Лазаров ще носи фланелката с номер 11. По-скоро интересно от тук на сетне. Иво Тонко. Здравко, с какви чувства така се връщаш на армията, понеже преди имаше малък престой и преди някакво мисля, че в едно твое интервю,
че каза, че желаеш да завършиш кариерата си тук в ЦСКА. Към днешна дата се още ли мислиш по този начин? Еми да, тук починах мачва група на армията, починах. Дебюта в група го направих и дай Боже, надявам се, и, ако може да завърши тук. Наистина много се радвам и по-много още този първи матч. С Ботев бихме 3 на нормата, беше невероятен матч. И никога няма го забравя, дай Боже да го завърши. Други въпроси, колеги? Канал 3 отново. Ако съм здрав, колкото мога повече, това не мога да кажа. Поне три мисла да игра. Дай на те. Здравко, да те върна пак към този престел преди 13 години. Една много така обща черта е, че тогава и сега беше много подмладен отбора, как един преходен период беше тогава. Не завърши много добре в населението, обаче вчера президент отново победи 32-та титла като основна цел. Как виждаш тези два паралела и ще успеете ли да се преборите? Аз лично виждам, така вече вчера имаме две тренировки направих. ЦСКА има много добър отбор, добър колектив, наистина много добри млади момчета. И това е целта от нас, опитните да им помогнем. И аз мисля, че има реални шансове ЦСКА пак да е шампион. И това е целта винаги. Тази година това е целта. Шампионска титла. Стефан Ралчев. Все пак се обърна от чужбина тук. Отворена ли е? Ами аз не мога да коментирам думите на националния селекционер. Той си има мнение и просто... Той е един добър треньор и си знае най-добре. Аз не мога да коментирам негото мнение, дали сме подготвени или не. Други въпроси, колеги? Може ли да допълня въпроса на колегата, като с няма ли, че може да загубиш мястото си в национален отбор, тъй като се връща в България, за което първенството няма много високо мнение? Не се притеснявам. Аз съм футболист, който ако си показвам добри игри и резултати, мисля, че няма да има проблем. Но все пак той си преценява. Тук, ако не заслужавам, няма да ми вика. Ако не заслужавам, ще ми вика. Просто аз си иска от мен да си тренирам и да си игра добре. Други въпроси, колеги? Да, БНТ. Малко сме изнадали от номера на панелата 11, ще бъде бяха чели за 77. Еми, 11 ще бъде, аз по принцип от цял живот си играх с 11 и само последните две години играх, нали, в Шиник 77 и минато го два месеца в Славя 77, защото беше взет 11 номер, иначе по принцип това е моят номер. С това си играх. В национална отбор си. Да, в национална отбор. Това е него. Други въпроси, колеги? Не виждам други въпроси. Благодаря ви за вниманието. До скоро. По всяка вероятност утре ще бъде открита тренировката, но още не съм получил така потвърждение от старши тренер, но ще ви уведомя чрез сайта. Благодаря ви, довиждане. Здравко, аз сам позвених с панелката. Сам може ли да трябва? Да, президент. Номер? Да.